Уважаеми съграждани, стартира предизборната кампания за кметови и общински съветници. В стартиралата предизборна кампания кандидатите отново ще се състезаваме за вашето доверие. Различното този път е, че тази кампания се провежда във време на тежко противопоставяне и нестабилност. За съжаление, в повечето случаи противопоставянето най-често е персонално или партийно, а не сблъсък на идеи и концепции. Явявам се пред вас като кандидат за кметското място, издигнат от местна коалиция, представена от 9 партии. Това е коалицията, която обединява усилията на много хора, милеещи за бъдещето на града. Именно и това ме накара след няколко месечно обмислене да приема поканата, която ми беше отправена, и да бъда кандидат на това обединение, чиято основна цел е промяна в стила и начина на управление, което трябва да върне прозрачността и доверието на избирателите. Може би ще ми зададете въпроса: на какво разчитам? Разчитам на подкрепата на политически непредставените жители на град Годеч. Разчитам на тези, ощетените, на тези, които вече са загубили вярата, че нещо може да бъде променено. Разчитам на тези, които нямат средствата, за да си купят влияние. През нашата коалиция работещите и непредставените граждани ще бъдат чути, защото тежестта на техния глас ще се измерва не през джоба, а през личността. Разбирам, че най-големият опонент в тази кампания ще бъде равнодушието и апатията, която задължително трябва да бъде преодоляна, за да накараме политиката да бъде отворена и гражданите да бъдат чути. Смисъл на демокрацията е, че политиката произлиза от хората и е за хората. А ако питаме, и то редовно, гражданите, кои са приоритетите за развитието и добруването на града, тогава постигаме и прозрачност, и демократичност, и в крайна сметка изпълняваме тяхната воля. Сега много анализатори ни плашат с мрачни сценарии. Обясняват ни, че нищо няма да се промени, че нещата са предварително решени и няма смисъл да гласуват. Това не е вярно. Всичко е в нашите собствени ръце. Нашата активност на предстоящите избори ще определи правилата, по които искаме да живеем. Сега някои може би се готвят да купуват гласове. Други разчитат на така наречения корпоративен вод. Трети се опитват да намерят най-добрия компромат, за да съчинят най-шумния скандал. Но ако излезете да гласувате, всички тези усилия са обречени на неуспех и ще разрушат модела на статуквото и задкулисния сценарий. Скъпи съграждани, аз съм сигурен, че осъзнавате своята сила. Гласувайте честно и с разум. Гласувайте за по-добро утре. Гласувайте с бюлетина номер 69. Благодаря.